Неделя е и отново летя. Здравейте хора, денят ми в неделя започва в Англия, където сутрин станах рано, за да отида да бягам, както знаете от предишните влогове, които не знам все още как гледате, защото всеки път се случва едно и също, но не се оплаквам. Така че излизам, малко е кално, студено, влажно, есента вече не е толкова естетична, когато трябва да се прави нещо навън. Но след малко бягане вече отново съм вкъщи, изкъпан съм, оправям си яденето за деня в тези кутии, ще ям 2 пици, от ето този картон показвам ви какво съм взел и няколко сладки неща, както и една салата, която е в хладилника, но не снимах, защото забравих. Слагам всичко в раницата и отивам към гарата. Понякога забравям, че живея в страна, където просто съществуват замъци и червени телефонни кабинки, като във филмите. Понякога, когато човек се огледа и се спре за секунда, си казва: да, и за този момент мечтаех. Качвам се във влака, настанявам се и всъщност ще бъдат 3 влака днес, както ви казах, няма директни, така че пътуването е около 3 часа до летището. Хапвам малко работа на лаптопа и отново хапвам, защото вече съм на летището. След това е време за полет. Видях някои от вас, които ме поздравиха и също някои познати хора от моя роден град, което беше много готино. Пътувахме заедно. И малко по-късно такси и съм вкъщи. Като между другото няма за какво да се връщам в понеделник, защото не знаех, че ще се отпочива 1 ноември, което беше преди 2 дни. Но, well, ще се измисля какво да правя.